Утре от стартира приемът на документи за регистрация на партиите и коалициите за изборите на 2 април. При заявката те трябва да представят списъци с минимум 2500 подписа на свои гласоподаватели. Крайният срок за подаване на заявления от формациите е до 17 часа на 15 февруари. След приключване на регистрацията ЦИК ще изпрати в районните комисии по места списъците с партиите и коалициите, както и информация за заличените такива.